изчезнаха сякаш. Мъглата ги дигне и небето се прати като звезди да го кръси. Къде се загуби Ивана? Къде се залута Ивана, да я бродиш и късти гори за мен? Майка ти, очи не може да се отвори. Къде ходиш, Ивана? Къде ходиш, Ивана? Сине! Стадото ти само се прибра в тъмни дом. А тебе два дете се няма. Къде се беше дянал? Очите ми стекоха в портата да гледам. На 7 октомври е премиерата на Самодива, един проект на актрисата и режисьор Мара Бонева по творчеството на Ран Босилек. Бих казала, че Самодива е едно предизвикателство за мен, по простата причина, че той събира няколко вида театър в себе си. Куклен театър, танцов театър и драматичен театър. Опитахме се заедно с хореографа Светлина Евелинов да направим един спектакъл, който да е адресиран към по-голяма аудитория. В смисъл, това е тип семеен театър. Хората спокойно могат да доведат децата си на спектакъла. Децата ще видят една приказка за Самодиви, а родителите ще намерят друго за себе си там. Взаимоотношения между хора, клюки, интриги. Иван ходил на Самодивска поляна. Самодива хорова играла. Иван ходил на Самодивска поляна. Самодива хорова играла. Силе. За мен е изключителна чест, че отново се върнах в Казанлъшкия театър. След обучението ми в НАТФИС. И огромно удоволствие за мен, че в Казанлъшкия театър дойдоха много млади хора и така се събрахме един млад колектив, който е амбициран за работа, творческа работа, идеен. И този млад колектив е в момента зад гърба ми. Първо ще ви представя Сава Драгнев. Ето това е Сава Драгнев. Беатрис Благоева и Ивелина, фамилията ти просто... Павлова, да. И Евелина Павлова. С нея сме работили заедно, когато бяхме в театрални студии тук в Казанлък, след което всеки пое по своя път, но общ път, а именно театъра. Завършихме театрални академии и така съдбата си знае работата и ни събра отново тук в Казанлък. С нея специално. А специално за постановката всеки, предполагам, ще каже само за себе си, иначе аз играя Иван, който си търси Самодива. Но дали ще намеря Самодива и ако намеря Самодива, как ще се развият нещата, зрителите, идвайки на 7 октомври, ще разберат по време на представлението. Една от ролите, които играя в това представление, е ролята на човек от хора. Хора е колективният образ, това е обществото, което след като разбира, че Иван си е взел Самодива за невеста, започва да пуска тази мълва, да я разпространява, както в нашето общество и в обществото на едно село. Нещата са през призмата на клюката, на интригата, на злословието. По-скоро негативния образ на селото. Впоследствие обаче все пак това да се появи Самодива в селото променя този образ и той в един момент променя и своята функция. Хора започва да съдейства на Иван за откриването на Самодивата и няма да издавам повече. Не искам да те придумам. Да ми кажеш как да заловя? Аз също съм част от хора, така мъжкият представител там. Също така играе и Орел, но за да разберете какво прави Орела в това представление и каква е неговата функция, заповядайте на 7, 11 и 24 октомври. Като цяло се чувствам щастлива, че съм част от този колектив и участвам в това представление и мисля, че публиката най-добре ще може да каже нещо повече за него. Честен пътникът, що е върнал от родни в Павловна и от вас. Честен пътникът, що е върнал от родни в Павловна и от вас.